Здравейте, приятели и потребители на YouTube. Това е 10-ти епизод от серията на Minecraft. И още ще направим. Да, просто това. И още не мога да почувам. Още някакво ромната, защото не съм бил повече да видя. Просто няма да игра с това, да играм един, Оце. Абе, тук съм. Здравейте, здравейте, тук съм и аз. Който сега не играе с нас, защото го опита да не излези. Сега аз мисля да прибера до късната, да се нахраня, да се възстановя, да оттегля трудите, да ги нахраня, да обера градинката и да отида да му взима итемите и да отида да експлорвам. Дайте да оберем градинката. Това. И то само е на всички. Второ, добре, да, някакво не отсетя, но то нещо много да включим. Аз мисля да убия една толкова, защото вече станаха една, 2, 3, 4. Айде ще изчакам да хвана. Я да ти ури. Това наби. Хо-хо, правят дзингри-мингри. И си направиха беденки, е хубаво. Вече имаме 5 отчени. Коци? Да, бе. Това ще го разруша, да го направя с водата, ама ще оставя и с безкрайната вода. Супер. Става ли? Абе, Коци? Добре, бе. Няма, че сме. Окей, дърво. Сега ще отидем да вземем отимите на котито. Ще ги задържим. И пак хари няма ги вземем, те няма ги вземем. Те сигурно вече са изчезли. Да изключим дубата. Да се направили една диамантина кирка. Както се решиш. Ай, ще се направя диамантина кирка. Направи диамантина кирка. Диамантината кирка в момента няма да разгледам с нея, защото да не изгубим.
Ще вземем само как правим двамата с костото. Това е тук. Това. Все. Подпригам. Не. Не. Я. Малко по-много. Вот это така. Сега дори мисля да отида да експлорирам друг остров, вместо да... Ще направим си един флор и една арена тук. Знаеш какво стана? Значи играя тук, нали, самостоятелен Skywars и, нали, влизам да скачам и ми изписва постижение за събиране на дърво. Нали, нямам до няколко дърво. Значи мога вече нямам. Аха. Всичко се кривам. Ох, ендърпъра, така. Workbench, жалко. Жалко работа нямам. Аз искам диамантен свор. Ако трябва да взема, откъде да бъде още. Мисля, че ще трябва да взема и другата гнила плът, защото един пак няма да стигне. Ще ми да се събирам. Ще ми пак да направим по-остане. Там. Знае си. И тук. Овце. Кокошница, да. Трябва да си мислям. Аз сега ще вкарам и кокошки в къщата. 3 кокошки. И пак тя да ги убия. Аре бе! Талчик изведнъж някакъв ми влиза и ми вика, аре, shut the fuck. Бас си ганиче. Какво яйци? Сега пък стъп не мога да се взима. Заплея на работа. Голямата отбивам какво. Отбивам много път на време.
намерили шугартин? Аз направих книга. Какво си направил? Аз направих книга. О, да, И ще да направя енчантинг тейбъл, но като си претенциозен и не направих. Човек, ари, ще оставим 2 диаманта, ще направим енчантинг тейбъл. Още шугартин. Виж всичкия шугартин да го иска, бе. А? Оу, дали го путнах? Не знам. Аз намерих 15 сега го обрам. Ай, ще дойда в сървъра. Аз пък се прибирам в къщата. Че ми си тек база с това. Аз всичко изгубих. Къде си ти, бе? Къде съм? Поне брони някакви, поне зелени. Колко свини и коне! Ти нов сървър ли? Да. Нов сървър си създал. Не! Жди коня. Не, бе, не го язди, дай. Коня. Си коня. Стига си го бил, бе! Че ние нямаме... Тома биш, бе! Стига си го бил. И за какво? Ние нямаме седла. Ай, аз ще го направя енчантинг. Ема аз даже и кирка нямам. А горе там си ги вземи, бе. И би той сега някаква да бъде. Няма кой да губя, ли имам диамантите, единствено си направя на кирка. Не, бе! Не го нас по честа. Добре. Може ли? Иначе може да я взема. Да, бе. Аз ще си направя. Къде е сложена книгата? Къде последно оставихме книгата? Къде? В честа. Ама в кой от всичките? Няма книга. Няма книга. Третия, да. Коти. Водата. Ма сега да ли правим такова? Вода и друга. Да, имаме и двамата кирки. Като намерим диамант, чак тогава. Не е ли по-добре? Не е ли по-добре първо да намерим? Той без той няма с какво да изкопаем обсидианата и че. С тако с дъмакирка тя се копае обсидиан. Да, ма и аз искам да си направя. Ами направи си. Значи ще имаме 2 и ще не остане един диамант. Нищо. Абе, когато намерим други диаманти? Надявам се да намерим. Ама само че де не беше градинката и къде беше оно с славата. Аз сега отивам да експлорвам оно с славата, чай да ти става допут. Ма не, аз трябва да взимам това славата. Чай да го пукате и да оставим страна. Аз не мога да намеря оно с славата. Аз сега ще се бъде изчакам. Взими си тор, човек. Що? Нали ще ходим да експлорваме мина? Абе не бе, аз искам да намерим оно в длъбнатото, дето да, бе, знам, сега отивам там. Добре, тъпам са, Чакай да сложа да се пече храна. Аз нямам храна. Еми ще вземеш от печката. Искате и вземаш пилета и 5 паржоли. За мен е 5 паржоли, за тебе 5 паржоли и 2 пилета, за мен е 2 паржоли, 5... За мен е 5 паржоли и 2 пилета и за тебе. Това е да не да се падне кокос. Не се падне. Лъка ми замина, корачка. Да бе нищо е, после ще ги вземем. Иди ще ги вземем. Не знам. Само да видя колко време това тук. Ела да си вземем. Аз след малко спирам да снимам. Да спреш какво? Спирам да снимам и ще почнем. Тези паржоли ми ги остави. Готово. Чай да си взема един сорт, да си направя. Един сорт да работи. Да, чай да остава диаманта.
Не, его дървото. Ама аз знаеш ли, че мисля, че... Не. Не знам, мисля, че обрях с дървото, което да е взел. Че, какви... Вземам нахраните малко. Мама? Мама? Може ли да отидем да обядвам? Аз ли? След малко ще бъде. Добре, след малко. От Дики. Айде да бъдем. Чакай малко, правим. Не, ще викам на тебе. Ти имаш ли дърво? Взих Добре. Значи, чай да се наям първо. 9 необработено и 8 обработено и прочки. Ей, чакай да си взема и другите пари. Ай бързо, че става нощ, ако искаш дай да изчакаме на сутринта да отидем. Мари! Лягай да спиш. Не можеш да легнем още. Може. Добре. Така, дами и господа, изчакай да спръпите. Дами и господа, ела тук. Дами и господа, това беше всичко от нас. Надявам се, че да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк, дайте палец нагоре и чао, ще видим когато се видим.